Окулиците на Бургас представя Гайдара, а.к.а. Лудия на мисия, а.к.а. Маката и Казара, а.к.а. Каза, а.к.а. Маката, диджей на мисия, всичко скрито, всичко на Бургаса. Представя нокаут Бургас, Гайдара, Маката директно за вас. Тежа в Макдоналд и си мислиш, че си MC. MC кретен си, M имаш претенции да налагаш тенденции, модата да водиш, но в дебрите на хопа имаш доста да бродиш. С тубите имаш да се бориш, а ти вместо това в небето хвърчиш. Имаш още много да ни гониш, за да следеш в подле за с нас да редиш. Биш, приемам го лично, AKA Лудия на мисия, стрелям отлично. Копеле се бично, се бута и се ръга и живее във въздушната си кула. Ей, от нашата за друга печели дисреспект. 20 панделата за скъпа стихоплет. Сте крен забранен, заклеймен. Якия хоп в България, но стана авария. Но преди това от невежеството на сганта доста хора изкараха много пара. Обаче се роди тим непобедим от подземни бойци, по тавани маси, пейки и подлези. На каналите стражарите останаха на поста си. За тях типично, за другите странно, за някой отлично, за други пак гадно. Да, истината просто е дори и за дете. Истинските работи се правят за сърце. Хопа не е сирене, да го продаваш на кило и после да си мислиш, че си номер едно. Не е и това, което чуваш в дискотеката, докато гледаш мегеретата, докато гледаш мегеретата. Не е и това, да носиш големи гъщури и да пушиш дебели масури. Не е и това, да имаш голяма кола и да си вържеш кърпати на празната глава. Нито пък някаква мода за всеобща консумация като ефтина дрога. Не е и това, да го раздаваш печен. Той е вечен, на безсмъртие е облечен. Не е опора за хиляди хора, уповаваш ли се в него, той е мото, той е кредо. Ей, и не един път съм останал сам с него, затова ставам луд, като видя някой е говедо. Дъпо рапе, играеш тук газе за дуда, те се с нас, утре на вълната друга да го духа. Аз не съм състезател, ако някой има нещо против, чакам го на батъл. Преди някоя и друга година рапарите БГ ефира бяха по-малко от дозина. Всеки беше най-добрия, всеки носеше и отия. Всъщност MC беше само главния им мюстрия. После изкочи, ще му разбия главата и надъхато последно всеки в махалата. Чудовища и други на БГ рапа стана хип-хопа, сега пък арта кух. Ако си това те оправдава, но изглежда не става, защото ти си кух. БГ ефира, тук се взира, композира. Като казва това, предполагам себе си визира. Избира почти половин година и една, откакто пиша тази книга. И така да кажа за човека, който много разбира. Ей, ти приятелю си компетентно мнение, разреши ли ти под нашото радио да се слуша моето БГ мнение? А ти, неприятелю, продаваш труда ми без значение. Моето влечение, да ти вкарам и това изречение. България роден съм, България живея, тук оставам. И решил съм да успея, да том, щом, том, том. Господ е с мен, той е против мен и Гайдара е зад мен. И от майка съм роден, която вярва силно всеки ден, че за това съм отреден и всеки като мен е с мен. Ало. Ало. Кой си? Ало. Аз съм. Има ли? Има, да. Колко искаш? Маска ли? А, не, бе. Кик има ли кик? Има. Еми, пригласи тогава четвъртакта и просто взрим някъде. Добре, аре, чакам то в студиото.